внесохме 61 подписа с искане за свикване на извънредно заседание на Народното събрание в сряда. Предлагаме дневен ред от две точки. Първото е проект за решение по казуса за застрахователно дружество Олимпик. Второто е изслушване на министър-председателя във връзка с срива в системата на търговския регистър и изобщо електронните системи в страната. Ще започна с първото, защото днешното решение при премиера е абсолютно неудовлетворително и за нас, и за засегнатите хора от фалита на кипърското дружество Олимпик. Това представлява регулиран пазар, на който държавата има своята ключова роля. Освен това, това е задължителна застраховка, така че българските граждани са добросъвестни платци по едно свое задължение. И след като държавата не е упражнила необходимия контрол в лицето на Комисията за финансов надзор, след като се е стигнало до тук, не може да излезеш и да кажеш на тези хора: водете си делата в Кипър, ние ще ви помогнем с адвокат или ще променяме европейско законодателство. Това е абсолютно неприемливо, още повече, че са възможни и други решения. Възможна е алтернатива. Ние твърдим, както още от началото, че може да стигнем до това решение, гаранционния обезпечителния фонд в България, да платят на хората, да влязат в техните права и тогава от свое име вече да водят тези дела в Кипър. Това би било отговорно към тези над 250 хиляди българи, както и болници и други юридически лица, които са застраховали там. Изненадващо е упоритостта, с която правителството не иска да предприеме тези стъпки, за да помогнем на тези хора. Днес се твърди, че ще се чака европейска директива, която да променя европейското законодателство. Ние питаме, защо е необходимо да чакаме това, ако е необходима промяна в законодателството? Ето, свикваме заседание на парламента, което е задължително, не може да ни се откаже. Тук сме да се внесе поправка в българския закон, спешно. Можем за 24 часа да помагаме на Кирил Домощиев, не можем да помогнем на 270 000 българи в спешен порядък, ако трябва да променим и българското законодателство. Не можем да разберем тази упоритост на правителството да не иска да помогне на хората, но започваме да си задаваме въпроси. Да не се окаже, че това е пирамида. Има ли пари в гаранционния фонд? Да не се окаже, че там ги няма необходимите пари. Че някой не е упражнил контрол къде са и колко са. Тези въпроси искаме да обсъдим вътре в заседанието на Народното събрание, защото в проекта за решение, който предлагаме, ние възлагаме на Комисията за финансов надзор да ни направи доклад с пълната информация за активите на дружеството, за събраните пари в гаранционния фонд и фонда за обезщетение, за това в кои банки се съхраняват, по какъв начин и така нататък. Искаме пълна прозрачност за състоянието на фонда. Господин премиера да не казва, че трябва данъкоплатците да платят от джоба си тези пари. Това не е вярно. Застрахователите внасят в този фонд вноска, която е гаранция именно за такива случаи. А те внасят тези пари, удържайки ги от застраховките, които се внесе всеки човек. Така че да не се прехвърли отговорността на данъкоплатеца. Единствената вина е на държавата и на институциите, Комисия за финансов надзор. Да се поеме отговорност. Не само чрез оставката на Ралица Агайн, тук вече трябва политическа отговорност за това какво се случва в държавата. Значи за търговския регистър отговорността се понесе от чиновници, да ги нарека. Госпожа Цачева все още си дължи оставката за срива в търговския регистър. Политическа отговорност. Тук добре ще освободим Ралица Агайн, ние не сме против това. Но не бива да се спира до това. Защото тази практика, освобождаваш някой от администрацията и от чиновниците и смяташ, че с това отговорността пада от политическото ръководство, просто трябва да спре. Тук става въпрос за политическа отговорност. За това, че при правителствата на Бойко Борисов се руши държавността и институциите. Днес казват, министър на финансите го казва, Комисията за финансов надзор не е знаела как да реагира и какво да направи. Комисията за финансов надзор е институция. Има закон. Трябва да го спазва този закон. Не са знаели какво да направят.
Проблемът е, че институциите в България не работят, че разрушиха държавността и държавата и че системите една по една започват да рухват.